В България има много църкви и манастири, които пазят християнската вяра, свързани с нашата културна и духовна история. Нашите свети земи са истинска възможност за развитието на поклонническия туризъм. И сега, дали той има вече своята традиция и къде и какво можем да посетим, ще ни каже авторът на поредицата Пътеводители 101 отбивки Иван Михалев. Здравейте! Здравейте! Имате ли си такова място, което харесвате и обичате да посещавате, и то свързано ли е с традициите по някакъв начин, с поклонничеството? Да, имам много такива места в България, за които казваме, че са енергийни, т.е. в тях човек не просто презарежда батериите, а намира някакъв вид общуване с Бог и намира отговори на въпроси, които го мъчат в ежедневието, но някакси в забързания ритъм на града няма как да ги получи. Едно от тези места, да кажем, е Кръстова гора. Знаете, там това е много свещено място с големи традиции. Там на Кръстов ден се случва нощно бдение, в което хиляди поклонници ходят всяка година. На 14 септември, да, точно така. Не е само то, но просто сега се сещам за него. То, между другото, се намира в такава част на Родопите, която е осеяна с много древни светилища. Съвсем наблизо е Белинташ, което е изключително тракийско светилище. Недалеч от това място е и Караджов камък, който е също древно светилище. Така че този целият район там е осеян с такъв тип сакрални обекти. И не случайно там хората намират там много лековити извори. Въобще на много от манастирите, църквите в България има наблизо някакви лековити извори, да, които хората посещават, търсики лечение на болести, които ги мъчат. Има много такива места в България и интересното е, че потока от туристи към тях никога не е спирал и им чувство, че след пандемията се засили много. Господин Михалев, кажете ни за тази църква с седемте риби, рибната света Богородица, така както се нарича. Тя също е свято място, където се случват чудеса. Да, тя е забележителна с две неща. Тя се намира до Асеновград, да кажем на нашите зрители. Самия район на Асеновград е известен като български Иерусалим, тъй като там има голямо съсредоточие на такива свещени места. Там има наблизо 4 манастира, 16 църкви, безброй параклиси и много такива лековити извори. Самата църква, известна като Рибната, се намира в града Асеновград. Интересното е, че тя се е появила първоначално като храм, именно заради бликнала вода от скалата, която хората са разчели това. А тя има и друго име, доколкото знам. Не е точно това, което аз споменах, да, Рибната света Богородица. Че Възнесение Богородично, може точно да бъркам. Точно така, да. И всъщност интересното при нея е точно това, че бликва вода от скала, която не е ясно откъде точно идва, от недрата на земята или по някакви други свиши Божи промисъл, но всъщност сега има една икона, която е сложена под водата и около нея плуват тези въпросни седем рибки, които никой не храни, но те съществуват. Но има символика в има числото 7. Има голяма символика, да. Самото число е много свещено в християнската религия. И също така другото интересно е, че тази църква е изрисувана от Захар Изограф. Всъщност това е първият храм, който Захар Изограф е изрисувал. И стенописите съвсем близо до място, където е тази икона. Много интересна църква, много интересен, уникален храм е. Но наблизо, както казах, има много подобни. Например, Араповския манастир, не знам дали сте ходили там, то е уникално творение, да го кажем, на тази религиозна архитектура, защото той се е появил по средата на полето. Повечето манастири, строени по време на турското робство, са били на високи места, а то е насред полето. И там има една уникална кула, която е отбранителна кула, която е строена от ангел воевода. И всъщност това е единственият изцяло запазен паметник от времето на хайдушкото движение в България, която може да се разгледа. Тя е много, много забележителна също.
Има ли такова нещо като поклоннически туризъм наистина? Някой да тръгне и да обикаля манастирите, църквите, и ако сме в района на Асеновград, там е и Бачковски манастир, местността Кловията, където е намерена и чудотворната икона, която няколко пъти се е връщала оттам, откъдето е била открита. Да, има много такива места и маршрути, да го кажем. Бачковски манастир, между другото, е най-посещаваният религиозен храм в България. Повече от Рилски манастир? Да, повече от Рилски манастир. Аз тук съм ви донесъл една книга, която направих преди години по молба на Светия Синод и на Министерство на туризма, който обединява десетина маршрута, точно от такива свещени места в България. Не, обърнете и задръжте. Да, можеш да ги да. Бачковски манастир е по-посещаван от Рилския, поради това, че той се намира по средата на България. Този чисто географски е по-достъпен, за разлика от Рилския. Но има доста такива места. Троянски манастир, да кажем, където е също има чудодейна икона, знаете, тя е донесена от Атон. Но защо обикалят хората? Чисто като вяра в сърцето, като поклонничество или общо, или за да видят различните църкви, архитектурата? Кое ги води, ако може така да попитам? Това е интересен въпрос. Тъй като българите като цяло не са чак толкова вярващи, колкото са суеверни, по мое мнение. Много хора смятат, че да кажем, лековитата вода от аязмото ще им помогне за изликуване на някакви болести или пък чудодейната икона ще помогне на тях или на техни близки. Има и малко примес от езически ритуали на доста от религиозните обекти. Не знам дали сте били, всъщност, не знам, може би най-посещавания храм, който не е манастир, това е църквата на Ванга. Рупите, да. Да, до Рупите. Където, особено лятото е сега, ако отидете, може да видите десетки каравани. Там има хора, които нощуват, ходят като на поклоннически туризъм. Защото е енергийно място. Да, смята се, че е енергийно място, но също така пък и там има лековити извори, които те посещават и въобще. Има някаква така смесица на причини, които го завеждат хората там. Подобен такъв храм, да кажем, е храмът на преподобна Стойна в Златолист, което е недалеч от Рупите. Така че този район около Петрич и Сандански също е доста натоварен туристически и маршрут, може да го кажем. Това ли са местата, на които най-силно се усеща вярата? Или вярата не зависи толкова от мястото, на което иска да отиде човека, по-скоро от това дали я носи вътре в себе си? Да, аз точно като вас смятам, че мястото не е чак толкова важно. Важно е наистина човек как го усеща. Например, някои от най-свещените места в България изобщо не са в храмове. Например, пещерата на Иван Рилски. Те всъщност, не знам дали знаете, има три пещери на Иван Рилски. Аз съм бил на едната миналата година ходих. Да, значи да кажем така малко контекст за нашите зрители. Свети Иван Рилски е най-прочутия български светец. Той е един от най-уважаваните въобще в православната религия. Не знам дали знаете, но след смъртта му част от неговите мощи са били занесени до Украина. Там има дори град, който е кръстен на Рила, Рилски се казва. Има много хора, които са го уважавали, почитали, включително до наши дни. Поради тази причина в България има доста поклоннически туризъм от други държави, от Русия, от Украина, съседните на нас, Гърция, Северна Македония. Но всъщност първата пещера на Иван Рилски е в родното му село Скрибино, мисля, че се казваше. Има още една, през която той е минал по пъти си за Рилската света обител и, разбира се, най-известната е до Рилския манастир, където той е живял повече от 20 години. Той е бил последовател на едно древно египетско движение Исихазъм, се казва. Въобще монасите исихасти в България имат доста запазени скални манастири. Не само около Рила, но всъщност най-много са по поречето на река Дунавски Лом, където са и прочутите Ивановски скални църкви. Те са част от културното наследство на света, защитени от ЮНЕСКО. Това са места, които те са много интересни и от културно-историческа гледна точка, но също така и според мен е от енергийна, защото наистина човек, попадайки на такова място, давайки си сметка, че тези хора са живяли доста трудно в тази среда. Те самите са доста трудно достъпни, дори в наши дни.
Представете си през средновековието, доста трудно си набавили храна, вода и всякакви други битови неудобства. Така че на такива места, може би, наистина общуването с Бог е по-силно от гледна точка на човек. И затова, може би, те са и по-ценни, отколкото манастирите, където е пълно стълпит туристи винаги. А има ли у нас карта, маршрути, такива поклоннически маршрути, защото, знаете, в чужбина имаме пътят Камино, много хора стигат в етап от живота си и искат да направят това духовно пречистване. У нас имаме ли такива маршрути? Тръгвате от Рилския манастир и преминавате през много други църкви и местности, за да се пречистите? Да, един от тези маршрути е именно пътя на Свети Иван Рилски, който тръгва от родното му село и свършва при пещерата, където той е живял като учелник. Друг подобен път е Софийската света гора. Още София, като столица на България и като град с хилядолетна история, има отлично запазени църковни паметници от всички епохи. Най-стария е ротондата Свети Георги. Знаете, тя е още от римско време. Но около самата София, нали, като почнем от Боянската църква, Дъргалевски манастир, има много интересни храмове, които са включени в такъв маршрут. Например, ако отидете на Боянската църква, всеки ден има автобуси с туристи от чужбина, които ходят да разглеждат заради ценните стенописи. Тя също е защитена от ЮНЕСКО. Много интересен паметник. Но има и много други, които не са толкова популярни, които са част от този маршрут. Доколко е важно обаче да има някой, който да ни поведе към тези поклоннически маршрути, защото знаете и новия ни патриарх Даниил, той също е приветства поклонническия туризъм, той също е изминал този път, за който вие споменахте на Свети Йоан Рилски. Доколко е важно да имаме някой, който да ни поведе? Аз смятам, че този вид туризъм, като той е част от културния туризъм, защото храмовете са част от нашата културна история, те са културно-исторически паметници. Има голям потенциал за развитие и според мен държавата може да инвестира пари в това да популяризира такъв тип маршрути. Този пътеводител, за който ви казах, беше първа стъпка в тази посока. Не ми е известно да е правен от друг път подобно нещо. Той е изцяло с некомерциална цел, не се продава. Неговата цел беше точно да създаде тези маршрути. Нали, те могат да бъдат много повече от 10, но тези, да кажем, са най-важните. И от тук нататък, може би, трябва да се работи в някакъв вид публично-частно партньорство между Светия Синод, Министерство на туризма, медиите, може би и някакви местни, как да кажа, туроператори биха имали интерес. Защото е много важно да имаме информация, да има откъде да всъщност да прочетем. Не само информацията, знаете ли, аз даже много съм така, малко съм скептичен около това да се правят само кампании за информационни, нали. По-скоро усилията на държавата, на общините, на местните, как да кажа, сдружения на бизнеса би трябвало да са насочени към създаване на инфраструктура, подходяща за това нещо, защото информацията в днешно време е навсякъде. Вие достатъчно само да отворите Facebook и Instagram, ще намерите хиляди дестинации, които да ви накарат да тръгнете. Но проблема е с всичко, което може да сетите като съпътстваща инфраструктура, паркинги, химически туалетни, заслони, да го кажем. Ето, примерно тръгнеш да посещаваш скалните манастири в поречето на Русенски лом. Там повечето от тях са обрасли в гъста растителност. Трябва да се направят пътеки, трябва да сложат заслони, ако се развали времето, да има човек къде да се скрие. Не ценим и не пазим, за съжаление. Трябва да, точно аз, това е моя призив, ако някой от министерството ни гледа. Трябва да се инвестира в възпитаване на култура, но и достъп до тази култура. Отговорен туризъм и в инфраструктура. Много ви благодарим за този разговор, за това символично пътешествие. Дано всеки пък, ако има време, да открие своето място за този поклоннически туризъм. Благодаря ви много за този разговор.